Остров Караджа се намира на около 20 на километра от Мармарис в Турция. За да стигнете до него, трябва да минете през безбрежни гори, тъй като района е резерват. Разбира се, на нашия човек ще му се наложи да ползва лодка, за да стигне до острова. Ще му се наложи да изкопае равна площадка за палатката, ще му се наложи да върже хамак, ако иска да легне, а растителността е много бодлива, да знаете. Първото нещо, което ще изследва, е къщичката, която е забелязана от въздуха. Има храсти, дерат краката, но вътре, когато се влезе, какво се намира? Може би кошарка или нещо друго, но не е толкова интересно. Цялата област около къщата е изградена от огромни камъни, които най-вероятно са останали от древните гърци. Разхвърляни са по различен начин, така че не може да се види някаква определена структура, но когато се загледаме в камъните, виждаме, че те са от изкуствен произход. Някакъв цимент и малки дребни камъни. Възможно е и да са съвременни. Не можем да бъдем сигурни. В морето обаче е най-интересната част. При потапяне под водата можем да видим голямо количество грънци, натрупани по определена форма, която е така издължена, все едно е някакъв потънал гръцки кораб. Да видим нашия човек дали ще се гмурне, да видим дали ще си открадне някой грънец. Каква е русалка! Леле, как се гмурка! Или тритон! Това са археологически доказателства. Ние археолозите трябва да си ги гледат сами. Това е маняр. Това ги оставяме на место. Така е. Ние всички знаем, че нашия човек като завършил археолог има много сериозно отношение към находките.